3 признака, че не си просто уморена. Здравей, аз съм Любка и съм твоят консултант по детски сън и ще си говорим за връзката между майчиното изтощение и лошия детски сън. Защото тя е там. Тя е невидима, но е там. Номер 1. Детето спи, а ти седиш дори и в другата стая и си напрегната. Тялото ти е напрегнато, пулсът ти е висок. Не можеш да се отпуснеш. Номер 2. Малки неща, като разлятата чаша, изпуснатата залагалка, те докарват до гняв и дори до сълзи. Номер 3. Чувството, че никой не те разбира. Да, знам за какво говориш. Аз съм тук, за да ти кажа, не си сама. Специално за теб и за други майки в тази позиция създадохме един много специален уебинар на тема грижа за мама и защо майчиното прегаряне всъщност е нещо реално. Повядай на нашия безплатен вебинар заедно с Ива Мария Николова, която е психолог и която ще даде конкретни насоки как да се справим не след 2 седмици, а днес. Как днес да се почувстваш по-добре. На 5 септември от 13 часа.